зададем малко по-злободневни въпроси. Приключиха консултациите с представителите на съдебната власт относно избора на главен прокурор. Как ги оценявате? Оправдаха ли се очакванията и как ще коментирате репликата на премиера, че не е работа на другите власти да коментират и да се бъркат в съдебната? Мисля, че това е една изкуствена драма. Всички знаят много добре, че аз не каня магистрати в къщи или на тайни вечери, нито викам главния прокурор всяка сряда. Не обсъждам личности, на принципи. Не настоявам за имена, а за спазване на закона. Затова мисля, че тези консултации отговарят на обществените очаквания за ясни критерии, мотивирани предложения и прозрачни процедури при избора на нов главен прокурор. Защото обществото ни очаква справедливост. Очаква реална борба с корупцията. Затова и всички институции, ангажирани с този избор, трябва да осъзнават и да не забравят високата обществена отговорност. Въпросът е, как ще коментирате хода на преговорите за F-16? Военният министър, да не ви преразказвам, каза, че май не тръгват съвсем гладко. Аз мисля, че след като правителството и Народното събрание задраскаха състезателната процедура, която е гарант за постигане на най-добри условия за България, вече трудно можем да говорим за преговори. Правителството прие българите да плащат при неясни условия и да плащат повече. Но не казва колко, защото, виждате, идват избори. Неясни са условията и за индустриално сътрудничество и офсет, така важни за нашата икономика. И аз мисля, че в този много важен проект не трябваше да се подхожда с лозунги и заклинания, а с реални аргументи. И силно се надявам правителството в стремежа си да намали цената, да не посяга на целостта на пакета и на способностите, защото това ще обезсмисли целият проект. Благодаря ви.